ситуация. Не, не, на кое? На успорът като това е. Може да държиш за краката, за да държиш краката. Да, краката. Да, я са гледам. Това на долу да. Да, айде. Чакай. Да мога да минавате други. Какво ми работи ли каза? Аз после да пишем да се спрашвам. Мога да направиш какво пишеш. Готини телевизия, гледате ли? Да. Така, в събота има една телевизия, нова българска телевизия, знаете ли? Не, бъде. В събота в 5 часа ще дадат едно младежко предаване, то батко ще го дадат. Къде? В събота по телевизията. Нищо няма да правя. Не, сега какво му направя. Вече имаш фенове, трима. Един е жълт и черен дори. Я го застрами, я му покажи как се прави. Я му покажи как се прави на това батко, че. Гледаме как ще направим. Е, лесно. Аз горе тук си клещам краката и това. Не, ти ще висиш на това нещо с главата надолу, така. Да, тя ми дава надписа. Аз ми хващам, само че... Това са малко сложни снимки. Ма той няма да обърне. Така лапи. Що? Качваме се ти горе да видим как ще се позиционираш. Това е нашата комисия. Това ми камера да не... Шук, лесно те снимаме, най-трудно да те качим. Чакай, че те е големи обувки, не аз. Понека падаш върху мен да падаш. Падна, тук е паме работа. Ние трудно ще ги приберем. Да. И то ще излизваме за 5-6 години. Е, чих се на 30 години. Чили са на 30 и години. Ето знаки за чурци. Да, добре. Аз като се спуснам, а после... Да ти трябва да сложиш камерата, първо фани фокус. Това искам ти кажа, че сега малко те чака ми се да сгонат това долу. Пусти на да. Еха. Кой кот момент? Камъните падат. Голята за мене. То пречи ме на този дълно кабинет. Трябва ли да е кот? Аз викам и очилата си сложиш. Не, не, очилата задължително. Добре, хвари очилата. Първе, аз се стърне може. Тук има някакви противозачатки със средството. Абе, ти верно ли взимаш противозачатки? Не, не той бе. Та милион така. Грозно, моля ти си мене. Брехи, брехи. Не, брехи ти трябва. Ти ще има да ти гледат хората сега. Загърни се. Да. А това земно притегляне, какво да направя? Ще стана целият червен, те ще изкарат от БСП тия хора. Чак, чак. Значи искам ти кажа, че трябва сега се загащаш. Аз за гащи да стегна здраво. Стегнеш колана. Много коти. И то трябва, не вися, ти трябва да фокусираш според мене. А човек, ако сте го той, като с камерата... Като изтегна варио тук и като ти видя коремчен с кого го бил. Не знам, че сега толкова... Опа, то не го искаме, то не го искаме, се ще. Ще стане за слепка. Здраво, здраво за тъга сте има. Неперено вървиш. Дирен е корем, добре се въртиш. Как си правите вие, но най-лесно да снимаме, другото да го направим пътно. Той сега ще се оправим, чето, той е оправен. Дубките ги знае. Повидат ги едно време, че ми беше широк план. Или в джоба Това го заклещите на гайките. Направо го заклещиш. Не, всяка се качиш, то се разскачи пак. Да, просто ще го заклещите. Положите е така, цак, готово. То няма да го оправяте горе долу така. Не, няма да пада. Абата, тоя лист отзад, за какво ти е? Това са ми въпросите. Аха. Добре. Ама искам да си изкачуката тако. Гон са, не се фащате, дай по-бързичко, ай бързо. Ще пишеме накрая асистент, мистер Асистент. Да. Нека скъс
са ми леко и дънки сега. Да, да няма хръс. Ай, готин. Аз сега да видиш, влезна пак. Готов. Готов ли си? Да, да. Добре ли си? Да, да. Държиш се? Това ще ти кажа, го направиш. Добре, ти му, ти му фани с камерата, какво ще го правим? Е, смисъл да... Го фана с камерата, като не е направено. Угащи се, угащи се. Добре, добре, той се оправи. С качулка така. Още един въпрос. Тези въпроси са други. Сега можеш да погледнеш насам и да обърнеш листа насам. Примерно. Така, добре ли? Ми, виж, която е така. Ще ги котя! Ще ги котя! А, е така екстра. Кова ти за мама, за тати? Да. Ей, виша е. Килата има добри инструмента. Е, е, е. Дай нещо взема от килата. Взиме! Ама аз нямам да вода преговори с него. Не го познавам тоя субект. Не си ела, бе. Са, ако можеш още малко по-силно да се засилиш. Това е финала на кадър. А, така. Браво. Супер. Ето. Това е края на кадър. Знаеш, началото е надписа към Милена. Добре, идеално. Това се почва... Почва главата за майване. Това се жертви. И на хълтва кръв. Леко хабилон го плови кръв в главата ти. Дясната страна долу. А, така. Още малко. Не, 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 обратно. Като надолу да отива, надолу, лъто нагоре. Идеално. Още малко. Още, още, още. Така. Стой така. Харесва ли ви това, батко? Да. Сега да попитам вас в едно младежко предаване. Какво не искате да видите? Какво не искате да видите? Какво няма да ви е интересно? Правяме дубли? Не. Какво не искаме да видим в едно младежко предаване? Добре, друг въпрос. Какво искате да видите? Стрит фитнес. Стрит фитнес, добре. Това ще го има. Да. Друго? Голи мацки? Май тапи се. Друго? Как да го правя? Какие скейтерски работи? Скейт? Някой кара ли скейт? Скейт? Добре. Хуб! Айде! Събота да ни гледате! Добре. Те обувки си. Не, това е спортна натура.